FSHL.BG и това няма да е клипна игра. Няма да е клип на почти нищо. Но няма да е на нищо. Ще бъде клип на новата им Facebook страница. Ей! Моята Facebook страница е FSHL.BG. Набил съм определен вид хора да погледнат. Даже сам съм си харесал това. И нали направих съм си, може да стане известен за $5, евро, цента. Да. Тук съм качвал някои клипчета. Ето по отзиване на публикацията. Ще има още клипове. Ще има още клипове на CS1 и 6 и снимките би съм ги поставил на страницата ми. Това ще бъде всичко. Това искам да покажа в този клип. Надявам се ви е харесал. Ако така не избрайте да харесате, коментирате и да дадете най-ново да се абонирате за моя канал. Това ще бъде всичко. Много да сме ще ви